какво реши изпълнителното бюро на BTV? Какво да чакам? Да кацнете на луната? Е, не, чакай малко. Какво реши изпълнителното бюро на BTV? Изпълнителното бюро на БСП в момента заседава, както всички знаете, и в изпълнение на Конституцията, тъй като това поставя съмнение от някои граждани, в изпълнение на Конституцията, утре ще предложим на Националния съвет два варианта за действие, два варианта за решение на правителството, които са в съответствие с Конституцията и ще бъдат с хоризонт петък. Тоест, в петък и двата варианта ще бъдат предложени решени утре, след като Националния съвет бъде запознат. Връщате мандата или предлагате премиер? Ще предложим два варианта на Националния съвет. Каквото реши Националния съвет, това нещо ще ви бъде... По-скоро да предложите премиер? Какви са нагласите по-скоро до този час? Това мога да го кажа след заседанието на Националния съвет. Благодаря ви. Ама не, това просто е невъзможно, което правите.